Добър вечер, уважаеми зрители! Както ви обещах, днес ще бъде интересно, защото имаме нови свидетелства за това какъв е разлома в Движението за права и свободи. А той е, може би, по една много интересна ос. Мазно турско кафе за помачетата и българчетата в Движението за права и свободи. Наскоро не друг, а именно българчето Цонев, което намери пристан в Движението за права и свободи, след като позорно бе изгонен от СДС и от Костов, и 25 години вегетира в партията, едва ли не като незаменим, непреодолим и вечният депутат, вечният председател на комисията по финанси и кадровика на българската линия в етническата партия Движение за права и свободи. Не случайно ви казвам, че тези свидетелства са много важни, защото той е една фигура, на която почетният председател не поиска оставка. А той гузно започна да говори за собственото си достоинство, също както и за собствената си принадлежност. Така или иначе, той няма да посети студията на телевизия СКАТ, затова сме принудени да вземем кратки цитати от едно негово участие в сутрешния блок на Нова телевизия. Нека да започнем с каква е ролята на еднолично управляваната партия ДПС. Аз съм част от ДПС толкова много години. И знам как съществува ДПС. Няма голяма разлика в съществуването на ДПС преди и сега. Защото ДПС винаги е била управлявана по волята на председателя. Ето, председателят е важен. И дори когато догани конференцията, вследствие на която бе избрано това ръководство, имам предвид двамата съпредседатели, то вмени на съпредседателите дуалистична функция. Не заедно и по-отделно, а само заедно. Тоест, нито председател Пеевски, нито председател Чакъров могат да бъдат еднолични председатели на Движението за права и свободи. И както самият Цонев каза, председателят винаги е управлявал еднолично партията. Следователно, тази партия си имала абсолютно единоначалие и в нея електората си е бил просто електорат, обръчите от фирми просто обръчи от фирми, а депутатите и прочие управленски тела на самата партия, една функция на председателя. И сега виждаме, уважаеми зрители, защо Делян Пеевски, който е един умен, интелигентен, изключително даровит предприемач, много успял млад мъж, а вече на средна възраст, не започна, не разви, не доразви и не доуправлява партия НДСВ, откъдето тръгна, защото и тя беше с голям старт. Даже беше и управляваща партия. Веднъж, втори мандат, съуправляваща партия в тройна коалиция, но НДСВ отиде в канала и Делян Пеевски не пожела да я оглави. А сигурно можеше. И тук много е важен втория въпрос. Дали самите така наречени партийци познават устава на Движението за права и свободи? Оказа се, че ние по-добре тълкуваме устава, отколкото самите депесари. Нека да видим в какво още е заблуден Цонев. Самия господин Пеевски също може да събере Централния съвет, нали така, по устав. Има право. Има. Това, че не го правите, е защото все още търсите път обратно и към решаване на кризата, както казахте преди малко, или защото е реална преценка, че нямате подкреп? По-скоро обратното. Обратното на кое? Реална преценка на господин Доган, че няма възможност да го направят в момента. Така си мисля, че до сега се го свика. Пеевски също може да го направи. Не иска. А защо? Защото това би било окончателно разделение и окончателно зачеркване на едно дело, което правим на една цел, към която вървим, която почти постигнахме. И така, аз понеже
имам някакво юридическо образование, чета нещата буквално, не ги тълкувам, защото всеки написан текст, който има отношение към правото, би трябвало да не се тълкува разширително, а да се тълкува стеснително, т.е. така както е написал. И една запетайка може да обеси или да освободи един човек. Така всяка дума е много важна. И в член 9 за сведение на господин Цонев, който 25 години не е прочел устава на Движението за права и свободи, защото не му е трябвало, разбира се, пише, че почетният председател е първи председател на Движението за права и свободи. Този текст означава, че дори и да има двама съпредседатели, първият председател е почетният председател. От тук нещата взимат своя обрат по отношение на това, що е ролята на почетния председател и каква роля той може да изиграе в именно свикването на ЦОП, подрежбата на решенията на ЦОП и така нататък. Изречение или параграф 3 от този член 9а се казва, че почетният председател може да свиква еднолично централните, не само ЦОП, но и централните органи на партията. От тук, централните ЦОП какво може да направи? ЦОП по предложение на председателя може да изключва членове. И дори и избран член, след като бъде изключен, той не може да има своите функции в самата партия, защото просто вече не е член. И да поясня на господин Цонев и на тези, които не знаят как да четат юридически документи. А устава на партията, вписан в Софийски градски съд, става конституцията на политическата партия Движение за права и свободи. Тоест основният закон за тази партия. И сега една армия от юристи се облагодетелстват около Пеевски, а този, който му е писал устава на Доган, много добре знае какви са уставните постановки в самия текст. А те са много простички. Когато се събере ЦОП и вземе решение да изключи тези хора, които не следват по линията на партията, така, която е пътеводна светлина, последния да затвори вратата в член 2, т.е. в точка 2 на същия член 9а, пътеводната светлина на партията Движение за права и свободи е почетният председател. Той определя какво е благоприятно за ДПС и какво не е благоприятно за ДПС. И ако той каже, че всичките тези 20 вече, а може би ще станат и по-малко, народни представители узурпирали групата на Движението за права и свободи, могат да бъдат изключени. И след като бъдат изключени, те повече не могат да участват в структурния живот на партията, включително не могат и да претендират за някаква организационна функционалност. Ето как, господин Цонев, вие ще се озовете на улицата. А защо не се свиква ЦОП? Има един много тънък момент, който се корени в Конституцията на Република България, но и във фактическото положение на Народното събрание. Нека пак да дадем един безплатен съвет на господата, защото явно те, платените юристи, не могат да им дадат този съвет. Движението за права и свободи участва в изборите и подрежда пропорционална листа. Тази пропорционална листа, уважаеми зрители, включва N на брой народни представители, толкова колкото е процента на гласоподаването. В този конкретен случай гласоподаването на българските граждани докараха 47 народни представители за Движението за права и свободи. То формира парламентарна група. Тази парламентарна група е административен израз на пропорционалния избор на българските граждани. Тя няма никакъв друг смислов или юридически характер. Онова, което е важно, че ръководството на парламентарната група е изключило от нея N на брой членове, но тя не ги прави неизбрани с пропорционалната листа на Движението за права и свободи народни представители. Ерго в устава пише следното. Членовете
на парламентарно представената партия Движение за права и свободи, т.е. всичките тези 47 народни представители, избрани с пропорционалната листа на движението, са депутати на ДПС. И по устав те са членове на ЦОП. И сега, едните юристи съветват успялото момче, че като ги изключат, те затова и побързаха да ги изключат, за да не може да се свика ЦОП, те престават да бъдат избрани с листата на Движението за права и свободи. Така си мислят, като са извън парламентарната група. Обаче, Конституцията казва следното, че изборният закон е основен в този конкретен случай. В изборния закон се казва, че депутатите са пропорционална представителна извадка на Движението за права и свободи. Никой не казва, че групата на Движението за права и свободи оформя представителността на Движението за права и свободи в българския парламент. И тук е основната грешка, че депутатите са депутати на партия Движение за права и свободи, нищо, че те са изключени от парламентарната група. Даже в този конкретен случай те са повече. И ако слушат мъдрия ми съвет, още в понеделник да свикат ЦОП и да си отиват и да си заседават. Като контрапункта на юристите на Пеевски е, че техните гласове няма да бъдат зачетени, защото те са изключени от парламентарната група на Движението за права и свободи. И тук влизаме в голямата колизия на българската конституция. Всеки народен представител е представител на народа. И по този начин те се кълнат. Никъде в конституцията и в клетвата на народните представители не пише: заклевам се в името на партия ДПС, че ще бъда верен на парламентарната група на Движението за права и свободи. Казват: заклеваме се в името на народа да служим на и така нататък. Но на българския народ, като народни представители, представители влезли в парламента чрез пропорционалната листа на Движението за права и свободи. Тук има една много хубава поговорка, не е израз, окадар. Или който разбрал, разбрал. Нека да видим обаче другата страна на отворения публичен компроматен панаир. Мутрите, кой как ги препознава в Движението за права и свободи? Следващи стат. Тогава защо Доган днес говори за мутренски подход и за това, че той ползва възможностите на полицията и на прокуратурата? Попитайте господин Доган, аз нямам отговор на това. Вие нямате обяснение за това? Не, нямам. Само, че той... обяснението е случката с Сали Табаков. И с Руфат също така би могло да е. Руфат, какво е се случи на Руфат? По същия начин, акция на антикорупционната комисия, е, нали, е била заместник кмет на... Все едно. Въпросът е в модела. Има ли такъв модел? Защото случката с Сали Табаков, нали, нямате никакво съмнение, че антикорупционната комисия е действала без давление, защото нещата, които извади и се видяха, по-скоро позволете... Не знам зрителите дали са наясно за кого говорим. За ключова фигура в Варна, брат на един осъден друг депутат Митхат Табаков. Областен председател на Варна, много близък до господин Доган, в чийто дом се намериха купища пари, злато, патрони, оръжие и така нататък, и така нататък. И... правите ли връзка между близостта на господин Доган? Автобуси назад във времето. Но въпросът беше в модела. Вики, извинявай само за секунда. Съществува ли такъв модел и той ли е основание на Доган да говори за употреба на полиция и прокуратура? Не съществува такъв модел. Точния ми правилен отговор. Опонент... Нещо взе да се пенявя, господин Цонев. Не съществува такъв елемент, момент и така нататък, ама той съществува. И той е даже в тази симбиоза. Значи,
Тези, които сме ги гепили на Къспас, дето направиха далавера за милиони с автобуси от Турция, рециклирани, пък ги продадоха за нови, пък фирмата изведнъж изчезна, от която са закупени, пък те ги взеха за 150 хиляди, пък ги продадоха на местното образователна структура на Варна за 2 милиона и половина парчето. Това няма нищо скрито покрито. Но това ще бъде част и от втората тема, че държавата и политиците се облагодетелстват на гърба на образованието. Но тук изведнъж Салита Баков и брат му, който бе осъден за купуване на гласове, стават приближени на Доган. И онази и другата заместник метицата, и тя правила далавери, и тя в обкръжението на Доган. Значи, всички ние сме чисти като сълза и под сериозното управление на господин Пеевски, който има опит в управляването на корпорации и на други такива бизнес структури. ДПС реализира своя апогей, а ние сме чисти като майски рози. Имам предвид хората като Цонев. Нека да видим и как той се възприема и как пробутват етническата карта, така както винаги са експлоатирали, но все пак сега е на дневен ред те да го сложат и този кос на масата в битката за войната Пеевски-Доган. Елвана Тила е коментирала, това е тази жена, с която задочно влязохте в спор, модераторка на групата Аз подкрепям Ахмед Доган. Тя е казала, че вашето име и името на Искра Михайлова, които отсъстваха от искането за оставка, е било някакъв шанс, протегната ръка, че ви отглежда 25 години, но вие не сте го разбрали, не сте оценили това. Отглеждала е майка ми и баща. Никой друг не ме отглеждал. В ДПС дойдох завършен политик с сериозен опит и се доказах като такъв. Благодаря за помощта на колегите, на господин Доган. Благодаря за всичко, винаги обаче съм имал собствено мнение. И никога не съм го крил това. Какво мислите за Доган в дори момента? Дори то да е изгодно за мен или неизгодно. А за Доган в момента какво мислите? Склонен ли сте да смятате, че той не знае какво съдържа един призив, подписан от него, или че е толкова лесен за подвеждане? Или има друг интерес? Спекулира се и с това, че му трябват пари за издръжка. Е, това с парите не го приемаме. По-скоро съм склонен да смятам, че в някаква степен е подведен. И ще ви кажа в каква, за да бъда достатъчно откровен. Призивите са господин Доган, аз съм ги чувал отвътре, преди да излязат в пространство. Господин Доган вземат ви партията. Втория призив е вземат ни партията. Веднага следва въпроса кой я взема тая партия. Кой? Българчетата и помачетата. И оттам дойде моя израз в едно друго предаване. Аз не съм българчето. И започнаха да говорят от контекста, да кажат, Соня бил българчето. Не, не е това. Чух и прочетох в същия тоя форум, че българчетата и помачетата ни вземат партията. И това внушават на господин Доган. Според мен, без да съм в кръга и да съм слушал това, което чета, и от профила на хората, които са около него. Включително въпросната госпожа Атила. Не искам да говоря, много добре знам. Тя а то не се ли получи така, че напоследък около Пеевски да сте вие, Станислав Атанасов, Искра Михайлова, то наистина не станахте ли много българчета? Всички... Не сте ли най-голямото доказателство, че такъв проблем в ДПС няма и че политиката в ДПС е била точно тази, към отваряне на вратите? Ами не е била към отваряне на вратите, просто сме си цокали и наистина ни е отглеждал Доган, а не само майка му и баща му. Но има още едно житейско отгледано дете и това е Мустафа Хаджи, главният мюфтия, може да покажете малко картинки, с мазното турско кафе, което пие с Дилян Пеевски, защото именно и Дилян Пеевски стана нещо като покровител, стожер или като ментор на двете изповедания, на православната църква и на мюсюлманското изповедание –
но на гърба на държавата. Милиони потекоха и към двете изповедания, осигурени лично от Делян Пеевски, но може ли да върнем тук за малко да задържиме комбинацията Делян Пеевски, главния секретар, предната снимка, предишната, точно така, главния секретар, който малко не е съвсем чист турчин, и помака Мустафа Хаджи. Ето го доказателството, че българчетата и помачетата са в правата кохорта на обгрижвани от не друг, ами от Делян Пеевски. Делян Пеевски, но като председател на Движението за права и свободи. Ето тук виждаме почетна снимка. Другия момент, който много е характерен в тези среди, е какво, защо мълчи българското мюфтийство, като много добре се знае, че когато си близък до Делян Пеевски, започваш да сменяш и лимузината. Ето, виждаме господин Хаджи, вече е яхнал не бял, ами черен Мерцедес, последен модел, и с него обикаля българските институции. Обикаляйки ги българските институции, те доброволно, или както се казва, зорлеволно, под натиска на Делян Пеевски и служебните кабинети на Радев, където може би също някой е блажил със смазано турско кафе, и другите кабинети, пък и още от Бойко Борисово време, това е характерно, че Делян Пеевски осигурява на мюфтийството един бюджет, който се харчи безконтролно. Напоследък разбрахме, че 120 милиона е надарено православната църква в чест на избирането на новия патриарх, и някъде около 9 милиона е надарено българското мюфтийство в лицето на Мустафа Хаджи. Та, българчетата и помачетата, пиейки мазно турско кафе, това е една ирония, еманация на подигравката на Делян Пеевски с етническия характер. Защото ако вземем семантично да разгледаме какво е мазно турско кафе, вярвайте ми, ще ви стане много болно. И така, нека да влезем в новините, в горешниците, и да видим дали спасяваме България от огъня, и с втората тема на предаването.